човешки животи. И от движението по релси към движението по пътя и фаталната статистика. Само за последните дни 3 души са загубили живота си на пътя. Това показва черната статистика. България е единствената държава в Европейския съюз, в която катастрофите са се увеличили с над 40% за година, пресмятат от Института за пътна безопасност. А според данните, публикувани в сайта на Министерството на вътрешните работи, от началото на месеца до сега в страната ни са станали над 470 тежки произшествия, като 47 души са загубили живота си. А на картата виждате и участъците. Сега ще се появи тук в нашото студио. С най-много катастрофи, най-опасното трасе според института е магистрала Тракия, на която само за 3 години са станали близо 3000 злополуки. На същия период на останалите автобани у нас общо инцидентите са малко над 2500. На картата с така наречените черни пътища са обозначени също така и отсечката Русе-Маказа, както и пътя край Микре. Още за черната статистика и най-опасните точки по магистралите ще научим сега от Габриела Керемечийска. Габи, към теб. Добро утро. На такава отсечка ли се намираш в момента? Добро утро. Да, ние в момента сме на автомагистрала Тракия, на която вече казахте са станали най-много пътно-транспортни инциденти. Само за 3 години, от 2017 до 2020 година, тук живота си са загубили 108 души. На какво се дължи това? Сега ще попитаме инженер Богдан Милчев от Института за пътна безопасност. Добро утро. Защо автомагистрала Тракия е най-опасната магистрала? Ами това е много интересен въпрос, на който обаче отговор, за да разбереме защо магистрала Тракия е най-опасната и защо имаме толкова много жертви по българските пътища, този отговор можем да го получим само ако бяхме направили един международен одит, за който години наред президентът и Елена Йончева настояваха и аз сега не доумявам кой им пречи да възложат такъв международен одит по нашите пътища, за да разбереме защо загиваме в България толкова много. Другото нещо, като основна причина според мен е, ние в повече от 2 месеца настояваме пред новото ръководство на АПИ да качат всички проекти на своя сайт. Тогава, когато ние видим тези проекти, ще можем да идентифицираме слабостите и дефицитите, които има. Но АПИ очудващо не искат да го качат. И нещо повече. Разбра се преди няколко седмици, че проектът за околовръстното на Пловдив не е съгласуван с Мантинели от МВР. И АПИ се държи като адвокат на дявола и вместо да тръгнат да разследват целият този случай, те мълчат и шмекируват в цялата тази ситуация. Аз недоумявам и не мога да разбера какво им става на тези хора. Каква все пак е причината? Проблеми в настилките? Вижте, основните причини, които ние от института сме идентифицирали, това е лошата организация на движение. Ако вие тръгнете сега по магистрала Тракия, ще видите на колко много места има, че пътя е в ремонт, а той отдавна е ремонтиран. И следващата табела, като дойде ремонт и наистина има ремонт, ние пък не и вярваме. Пълно е. Ето друго нещо, което идентифицирахме. По цялата магистрала Тракия, новата мантинела е хваната с един болт. Същата мантинела е монтирана с 2 болта по околовръстното на София. Е, задаваме въпроса на АПИ защо е така и те ни обясняват, че различните производители по различен начин монтират една и съща мантинела. Искаме изпитните протоколи, те ни говорят интелектуална собственост. Е, АПИ как ще контролира качеството на тези пътища? Те ни продават пуканки в момента, говорят ни колко много се краде, колко много проблеми има, а не решават нито един въпрос. В момента продължаваме да загиваме по 3 души всеки ден. От началото на май месец до сега увеличаването е с повече от 40%. И ние искаме наистина българското правителство не да се държи като че ли е за малко и не е от тука, а да вземе наистина сериозно и на момента да реагира. Какви други участъци още са така наречените черни участъци? Да, ние съвсем скоро говорихме и за недостатъци на Микре. Там камерата от години не работи. Пътя 1-5, това е от Русе до Маказа. Целият път няма кръстовище, на което да няма смъртен случай. Това е и пътя Русе-Бяла, тази отсечка. Пътя от Видин до Кулата, Ботевград-Враца, Созопол-Бургас. Пълно, ние сме ги показали на картата. Дори в България вече спряхме да говорим за черни точки, а говорим за черни пътища. Наистина са необходими незабавни, спешни мерки от българското правителство, защото ние наистина ще предизвикаме със своето бездействие второ слоге.
Добре, благодаря ви много за това включване. Чухте данните на Института за пътна безопасност. А иначе, според данни на полицията, от началото на годината до сега са станали 2455 тежки катастрофи. Загиналите са близо 200 души, а ранените са над 3000. Благодаря ти, Габриела Каремечийска, по темата с фаталните черни отсечки на пътя. Разбира се, и голямата мисия да предпазим и защитим човешкия живот. И като говорим за тази мисия,